Днешната ни лекция ще бъде свързана с работата с меш обекти в 3D Max. Меш обектите са висшия пилотаж при моделирането на обекти в програми от този клас. Фактически създаването на обекти чрез свободни криви, използване на модификатори, които да подобрят повърхностите, позволява да бъдат създавани реалистични обекти. И ако посетите страници, погледнете в YouTube неща, които са свързани с меш моделирането, ще видите, че хората, които се занимават с моделиране на този продукт, са достигнали доста голям професионализъм, което им позволява да създават реалистични обекти. Днес ще ви покажа как се работи с как се започва работата с меш обекти. Фактически лекцията е за основите на меш моделирането. Много от нещата, които ще ви бъдат необходими в бъдеще, ще трябва да ги развиете сами. В тази връзка ще ви покажа и първи стъпки в създаването на материали, които в следващата лекция ще навлезем по-дълбоко. Ще използваме материалите или по-точно картинки, които ще създадем като материали и ще добавим или на повърхност, или на бокс, като по този начин ще създадем картини, които ще ни помогнат да създадем нашия меш обект. Тези картини на английски се казват blueprint, на български могат да бъдат преведени или като скици, или като чертежи. Започването на меш моделирането става с някои от трите основни геометрични обекти – повърхност, цилиндър или бокс, в зависимост от това в каква форма или каква форма би ни помогнала и нашия обект прилича на него, за да продължим неговото изграждане. Аз съм си свалил няколко картинки, свързани с сешуар. Идеята ми беше основно да намеря продукт, реалистичен продукт, който е видим, познат от една страна, от друга страна да бъде максимално близко до геометрията, която ще използвам. И именно в тази връзка намерих един сешуар на фирмата Браун, който аз ще използвам. Какво е важно да кажем преди да продължим в 3D Max, което се отнася за нашите обекти, а именно това е, че изображението трябва да бъде обработено в Photoshop, извинявам се, като самото изображение, контура му е максимално близък до формата. Трябва да бъдат премахнати всички фонове, изчистени и съответно да се създаде ясна визия на оригиналния продукт. От друга страна, когато създавате вашия обект и имате профил и анфас на вашия обект, какъвто е случая, аз имам страничен изглед, фронтален и изглед отзад, е хубаво да спазим някаква пропорция и тази пропорция в случая е, ако обърнете внимание на излязлото прозорче, при обекта, който е в лице и в гръб, размерите са 1596 на 1400 пиксела, а този, който е страничния изглед, е 1000 на 1400, т.е. 1400 е размерът на моя обект. Ако приема, че моя обект ще бъде с подобни форми или примерно приема, че сешуарът се с размери 14 см или 140 мм, това означава, че бих могъл да използвам тези размери в последствие, когато създавам моите блупринтове или скиците, които ще използвам, за да запазя съотношението между широчина, височина и дължина на моя обект. Как ще станат нещата? И връщам се в 3D Max и ще създам, хайде нека да е бокс. Каква е разликата между използването на бокс и плейн? В
случай няма голямо значение, тъй като аз ще изградя много малък, т.е. бокс с много малък размер в едната посока. Съответно мога да създам плейн. Хайде, нека да е плейн, за да разберем каква е идеята. Ще създам двата обекта, съответно в фронт и в лефт, като ще се стремя да създам първо единия обект. Съответно, броя на повърхностите, които създадох, или така наречените сегменти в повърхността, бих могъл да ги намаля. Не е задължително, но аз ще ги намаля, за да и да ви подскажа, че това може да се прави. Съответно, понеже съм в милиметри, ще трябва да променя размерите. И ако си спомнете, имаме... това е дължината, това е широчината, 1569, мисля, само че трябва да сложа, ето тук трябва да сложа една запетайка. И другия размер е 1400, т.е. 140 мм. Като по този начин обекта ми получава реални размери. Впоследствие, когато добавя материала, който съм планирал да поставя върху този обект, в случая виждате, че той е в син цвят, ще запазя координатите, т.е. съотношенията, кажем в случая хикс и игре. Следващото нещо, което ще направя, е да се избира Move като опция и да преместя моя обект. Като по хикс ще го преместя в 0, но тъй като pivot point ми е в средата на тази повърхност, тук няма да използвам, по Z ще използвам 70, което е 77 мм, което е половината. И виждате как долната част застана върху черната линия. Следващата стъпка е да създам подобен обект в ето този изглед. Като в случая аз ще се възползвам от това, че синята или в случая лилавата линия ми е видима. И ще се опитам да създам моя обект около него. Като отново имам размерите, 140 е височината ми, тук е обаче 100 мм. Отново ще направя подравняване, като по Z ще направя 70, по Y 0. Това са временни положения на моите повърхности, тъй като в следващия момент ще премина към тяхното разместване. Да направя една проверка обаче със ето този размер. 1596, мисля, че разместих малко нещата. Връщам се в Modify. 1596. Разменил съм тези две цифри. 9, извинявам се, и тук 6. Грешката ще да бъде минимална, а точността, с която ще работя, също е минимална, но все пак е хубаво да спазваме някои правила. Сега ще отместя ето тази повърхност назад, държайки или дърпайки по хикс, като се стремя да подмина ето тази, в случая, зелената повърхност. След това самата зелена повърхност ще изместя толкова, че да подмине фактически обекта, който ще създавам. Ще го създавам в ето тази зона над хикс, Y и Z, нулевата точка. И по този начин ще мога да контролирам визуално дали работи добре. Следващия момент е да стартирам така наречения Material Editor. Material Editor-а разполага и по този начин повърхностите. Представете си като някакви бели платна, върху които ще прожектирам обекта. Така че ще стартирам Material Editor-а. По принцип той има икона на ето тази лента с най-често използваните бутони. Material Editor. Самия Material Editor го има, само да проверя в кое от менютата. Мисля, че Animation. Или в Create, само да погледна. Не, Create не би трябвало да бъде. В Tools. Не го виждам, това не е проблем. Има го в менютата. Може да бъде извикан и с буквата M.
Така че Material Editor или от тук, или с буквата M. Сега важно е да се знае, че има два типа в новите версии, два типа Material Editor. Единият се казва Browser, другият е ето този вид. Аз по принцип предпочитам да използвам Material Editor, който е с слотове, ето тази картинка, където в следващата лекция ще обясня какво представляват тези елементи, съответно бутоните, които са тук отдолу и какви опции мога да променям в ето тези табове, които имам. Извинявам се. Фактически в тези слотове на Material Editor мога да създавам материали, които да прилагам на моите обекти, но мога да използвам и материали, които са съществуващи. В случая аз ще създам материал. Важното е да кажем, че ще създам два материала, т.е. ще използвам ето този слот и този слот, като в единия слот ще направя материал за фронталния и бек изгледа, а съответно лефт изгледа, който е страничния, ще го направя ето тук с друг материал. Фактически, в зависимост от това какъв е обекта ви, върху който прилагате, в случай моя обект е призматично тяло или по-точно плоскост, ето от тук може да смените на самия слот как да изглежда, т.е. как да бъде превюто на вашия материал. В случай аз ще си избира призматично тяло, същото ще го направя за втория материал. Следващата ми стъпка е да си стартирам стандартен материал, който ето тук може да бъде избран, но поглеждам дали е стандартен. Това е типа на материала. Съответно, името на материала е ето тук в това поле. Като за всеки един от материалите си има свои собствени слотове и фактически настройките за всеки един материал, въпреки че изглеждат подобни, те се отнасят за самия материал. По принцип мога да се копират материали, но това ще ви го кажа следващата седмица. Единственото нещо, което ще коментирам днес, е как се залепва картинка върху призматично тяло. В случая става през Maps. Тук има множество опции, които са Ambient Color, Diffusion Color, Specular Color и така нататък. Няма да ги обяснявам, ще кажа само, че Ambient и Diffusion Color, това са погълнати и отразения цвят. Приема се, че в оптиката цвета, който прожектираме, той се отразява от абсолютно бяло тяло и виждаме същия цвят. Въпреки че има минимална разлика в приматериалните цветове, но ще се доверим на оптиката и ще кажем, че Ambient и Diffusion Color в случая са свързани, затова не можем да кликнем върху Ambient Color, но има възможност, ако ги отключим, да кликнем, са един и същи цвят или в случая една и съща картинка. Когато избира да добавя съответно map, map е картина, изображение, карта върху моя обект, имам различни типове, които ще коментираме в следващата лекция. Сега ще кажем, че ще използваме само bitmap. Това е фактически използване на картинка от компютъра ни. Това може да бъде генерирано с изображение. В случая виждате различни типове кора, различни изображения, съставни изображения и така нататък. Примерно това е съставно изображение. Аз ще отида в моята директория, в която работим в момента, и ще си отида в папката, в която съм записал картинките на Браун. В случая ще избера, да кажем, първо ето тази картинка. И обърнете внимание, когато приложите вашата картинка и я залепите като мап върху изображението, то се залепва върху всичките 6 страни на вашия куб. Същото нещо ще направим и за втората картинка. Отново избирам Bitmap. Сега съм вече в самата папка. Много важно е да знаете, тук вашето изображение е разпънато в вашия обект. Тоест, когато създадете материал и го приложите във вида, в който е тук, той ще застане в същото положение. Тоест, не можете да разчитате да направите произволен бокс или произволен плейн или повърхност и върху него да залепите вашето изображение и неговите елементи да попаднат точно там, където желаете. В следващата лекция ще ви обясня как се получава
едно мащабиране на вашето изображение. Вие ще го видите и днес. Така че сега си избирам, примерно, ето този материал, който е де факто тук има едно дърво, Default One. Мога да му променя името. Примерно мога да кажа, че това е Anfas материал. А тук имам профил. Само че трябва да се върна в дървото. За дървото ще ви обясня. Така, имам двата материала, сложих им име и сега ще приложа върху ето тези обекти. Първо ще избера профил материал, посочвам си обекта и ето тук с този бутон, третия под слотовете, Assign Material to Selection, го приложих. Приложих го и най-интересното, че не се вижда самия материал. Причината да не се вижда по подразбиране, за дали компютъра ни да ни бъде натоварван, на материала не се вижда. Затова ето тук изрично трябва да натисне Show Shaded Material in еди какъв си слот. И виждам моя обект, вече се вижда. И същото ще го направя с други обект. Прилагам го и отново натискам изрично този обект. Като по този начин моите обекти вече станаха видими, мога да отворя редактора за материали, повече няма да ми трябва в моят случай, но ще трябва да променя някои неща. Тоест, в топ няма никакъв смисъл да променям от wireframe, т.е. отделен модел, но в фронт и в left е необходимо да избера shaded. Съответно е хубаво да си избера освен shaded, edged face. Това е много полезен елемент, т.е. виждам и edge-овете. Тук ще си остана обаче в Realistic Mode. Така, ще започна в тези два изгледа да работя, като първата ми идея е да създам един обект, който, един цилиндър, който ще разположа по ето тези ръбове. Така че този екран го отварям, графичния екран, по който работя, го отварям изцяло. И ще създам ето тук един цилиндър. Какво е важното да знаете? С изключение на Sides, който е добре да остане поне 18, но не е хубаво да го вдигаме, Cap сегмент 1, съответно сегментите, които са по цилиндъра, по неговата дължина, също ще ги направя да бъдат 1, тъй като по-голямото количество ще обърка нещата. Следващата ми стъпка е да начертая моя цилиндър. Не го начертах правилно, защото трябваше да задам и дебелината. Само секунда да... Така. Създадох някаква дължина, дълбочина, извинявам се. Ето го моя обект. Той се намира в точно това положение. Ето го този единичния сегмент, който имахме. Нека да го върна на 5, за да видите каква е разликата. И съответно кап сегмента, това са броите на елементите, с които се изграждат затварящите капове на моят цилиндър. След малко аз ще изключа тези капове. Така, ще се върна отново на един елемент да имам, не ми е необходим повече. Виждате, ето тук обекта ви е видим в този изглед и в този съответно също е видим. Ще променим неговите размери. След малко ще установим, че той е леко ексцентричен. Само искам да видя тук имаш ли... така. Че не е малко комбинат е добре. Окей. Да кажем радиуса, ще го закръгля на 30, пък след това ще правим другите неща. Тази дължина е доста голяма, ще си я намаля в рамките на... ще напиша 10 мм. Ако е необходимо, в последствие малко ще облича. Сега е хубаво да преместя този цилиндър ето тук в началото. Обърнете следното... т.е. внимание обърнете. Как се вижда, че в височина моят цилиндър е малко по-голям от обекта, който създавам. В този случай тук изглежда добре. Причината е, че
само странично е добре, нагоре е малко по-голям. Това няма никакво значение. Така, този цилиндър ще е формоизграждащия ни обект. И какво ще направя? Първото нещо е да обърна моя обект, да го конвертирам по-точно в конверто. Мога да го обърна в editable patch и editable mesh или editable poly. Т.е. ние ще работим основно с editable poly и editable mesh, като след малко ще поясня каква е разликата между двата. При editable poly имаме полигони, с които е представен нашия обект и опцията border, докато при editable mesh имаме така наречените фасети, които са триъгълни елементи, които изграждат всички повърхности, но нямаме border. Така че аз ще работя с editable poly и в момента, в който го превърнах, той получих vertex, edge, vertex е точка, edge е ръб, border е елемент, който се намира между материални обекти и т.е. ще го демонстрирам след малко, за да го разберете, и полигони, съответно имам елементи, като мога да имам в един editable poly повече от един елемент, съответно полигоните са всички повърхности, сега ще посоча ето тази повърхност, която е капа, затварящия кап, и съответно от другата страна. Ако не бях ги изтрил тези елементи, нямаше да мога да селектирам border, но сега ще го направя. Преди да направя селектирането, нека да погледнем вече след като съм махнал каповете. Виждате как ето този контур е малко по-голям. Сега, важното е да кажем, че в момента аз виждам картинката, обаче се намирам от другата страна. Поради тази причина ще избера да отида от изглед топ. Sorry, извинявам се, не трябваше да избирам топ, а трябваше да избера, извинявам се, фронт бяг. Трябва да избера бяг. Извинявам се. Като не съм много сигурен. Да, обекта ми сега е по друга страна, значи фронт е добре. Ето виждам линията, това беше важно. Сега отново ще наместя обекта, само че не бордера, извинявам се, ето го бордера. Имам два бордера в случая. В случая този отпред, който е ето тук, ако отидем близо. Това е бордера, който е отпред, и другият е бордера, който е отзад. Тук не мога да селектирам, защото тук имам материал от двете страни. Там, където имам обект, който изгражда граница между съществуващ материал и липсващ материал, е, може да наречем, граница. Така, първото нещо, което ще направя, е да се върна в Editable Poly, да си избира Scale и да се опитам да нагласим моя обект. Като случая ще работя в Scale. Сега обърнете внимание, че тук имате няколко триъгълника. Фактически това се проявява при версии над 2012. Съответно имате 3D, 2D и съответно може да местите по осите. Аз ще използвам местенето по осите, само по Higgs, като по този начин се опитвам да центрирам моя обект. Сега обърнете внимание, че малко не остана отгоре, тук е малко широк, но трябва да съм точно в центъра, за да мога да получа необходимия резултат. Тук малко ще увелича и то това е на око. Така, след като приключиш с скалирането и формата ми е почти перфектна, да я наречем, следващата ми стъпка е да започна да градя моя mesh обект. Фактически в момента, ако дойдем ето тук, в този изглед, се забелязва, че сега, имайте в предвид, че ние нагласихме нашия обект спрямо другия изглед, сега ще трябва леко да наглася и този страничният да бъде ОК. Да не забравяме, че има разлика между предната и задната част, които ще трябва да коригираме. Сега ще изнеса малко този обект ето така, за да виждам ето тази част.
Следващата стъпка, която ще направя, да се избира ето този предния бордер и ще го завъртя. Като въртенето може да бъде направено по два начина. Или по бялата линия, или по жълтата. По принцип, жълтата е въртите в равнината, в случая XZ, или тук виждате XY, локалната на обекта, а бялата е точно срещу изгледа. Когато въртите с бялата линия, трябва да бъдете много внимателни. В случая, аз понеже съм срещу изглед лев, въртенето ще бъде еднакво и по прямо по жълтата и по бялата, но помнете по жълтата или по ето тази жълта, която имаме, или ето тази. Фактически това са по осите да въртим обекта, а това е въртене точно по изгледа. И избягвайте да въртите по изгледа, ако не считате, че това ще ви помогне. Доведох до някаква успореност визуална. Ще преместите само бордера малко напред. Така. Сега, след това хващам този бордер. Избирам си отново Scale, усещам, така че обекта ми е малко. Имайте преди, че това с този начин на местене или скалиране, казвам влияние върху, само върху този обект, явно ще трябва да изляза и да си донаглася този обект, защото имам някакво леко разминаване. Така. Ще хвана целият обект, малко ще го скалирам в тази посока. Имайте предвид, че това може да е грешка от изображенията, съответствено. Трябва да решите коя да бъде водеща. В моя случай ще избира да бъде водеща. Да бъде изображението, което е страничното. Така, след като съм готов, отивам на бордер. Хващам ето този бордер. Избирам си Move. И сега ще прилагам клониране на ръбове. Фактически мога да го правя с H, мога да го правя с точки, въпреки че с точките е малко по-опасно и при тях се получава едно клониране на самите точки. Фактически, ако искате да създадете следващ сегмент на този цилиндър, най-добрият вариант е да работите или с Border или с H, като съответно при H сте хванали всички елементи. Каква е разликата между Border и H? Сега ще ви го покажа. Ето в този изглед. Малко ще се отдалеча. Когато използвам Border, виждате червената линия хваща всички обекти. Мога да използвам и H, но при H ще хвана само един сегмент. За да хвана всички сегменти в кръг, трябва да използвам Loop. Когато използвам Loop, получавам абсолютно същото селектиране. Тоест, в момента ще копирам Edge-ове или ако в предишния случай ще да копирам Border. Друго интересно, което можете да използвате, това е ако хвана ето тази линия. При нея Loop няма да сработи, но има така наречения Ring. При Ring хващате всички Edge-ове, които са успоредни на текущия. Този начин на хващане понякога е много полезен. Аз ще работя обаче с бордер и ще си хвана ето този бордер. Връщам се в този изглед и какво ще направя? Ще натисна Shift и ще преместя ето този обект. Като сега е хубаво да планирате как ще се случат нещата. Първо ще изградя ето тази форма, като ще използвам копиране и завъртане. Като основното правило е да се стремя този бордер при завъртането си да не попадне в съседната зона, т.е. да преплета повърхности и по този начин ще повредя доста сериозно формата. Така че първата ми стъпка е да изкопирам, съответно да изтегля до толкова доколкото ми е необходимо. Съответно виждате, че тук има малко повече място, тук има малко по-малко, което означава, че бих могъл леко да преместя надолу. Другото важно нещо е, че в един момент ще трябва да започна ето в тази зона едно завъртане. Тоест, ще направя още един сегмент до тук, който ще е почти вертикален, но край му вече ще го завъртя. Така че още един път натискам Shift и правя още една копия на този ръб до някъде до тук. Сега има един друг тънък момент, че
може да се окаже, че понеже тези сегменти са различни, няма да ви хареса. Затова мога да отида и да хвана Edge, да посоча ето този Edge, да му кажа Loop и съответно да го преместя малко назад, т.е. визуално да го направя еднакъв. Леко да го преместя нагоре, като по този начин ще задам една кривина ето тук. После се връщам отново на Border. Този Border леко ще го завъртя. Използвам жълтата линия, съвсем лекичко го завъртам и се връщам в режим на вместене. Натискам Shift, т.е. за планиране. Премествам го до някъде. След това малко го премествам надолу. След това ще го завъртя. След това отново ще го преместя. И имайте предвид, докато сте в режим на части от целия детайл, вие не можете да хванете абсолютно нищо. Можете да деселектирате бордера, но не можете да хванете никакъв обект. Именно това е направено с цел да работите само с този обект. След като съм го завъртял, бих могъл от тук леко да го преместя така, че да отговаря на условията на кривината. Този сегмент е почти равен на тези, така че може да приемем, че това е добре свършена работа. Продължавам нататък, дърпам само по Хикс, след това намествам малко, ще трябва да използвам завъртане. Отново избирам тази не бялата, бялата почти избягвам да я ползвам, тази най-външната, сивата да я наречем. Създадох мой сегмент, ще го прецизирам. След това, сега в ето тази зона ще правя малко повече сегменти и поради тази ситуация ще се прибера. Защо ще правя малко повече сегменти? Ами след като приключа с ето това цилиндрично тяло, ще трябва да се върна на дръжката, за да почна да изграждам моята дръжка. В тази връзка ще правя малко по-малки сегменти. Отново копиране. Завъртане. Преместване. Сега. После някои от сегментите може би ще се наложи да ги преместя, да ги наместя по-точно в тази посока. Нека да погледнем какво се получава в другите изгледи. И тук нещата са горе-долу добре. Тук също ми се струва, че са добре, така че връщам се в ето този изглед. От време на време е добре да поглеждаме. В Border съм, избирам го този. Натискам Shift за клониране. Така. Ротиране. Мисля, че това ротиране беше малко по-голямо, отколкото ми е необходимо. Така. Ще избирам Move, за да от двете страни да изглежда равномерно. Сега си мисля, че мога да продължа директно с копиране в тази посока. Така че ще копирам. Малко ще завъртя съвсем лекичко. Отново Move и планиране. Сега имайте предвид, че тук има изображението малко има дефект, така че ще трябва да приключа, да взема решение къде да приключа. Може да още има планиране, някъде до средата. Ново планиране. И това ми е крайната част на моя сешоар. Сега, ако имам някъде, не ми харесва как се е получило, но мога да кажа, че нещата са горе-долу добре. Създадох моя обект, ще се върна в 3D-то и ето тук ще се завъртя. Сега какво е важно? Важно е да открием онези обекти, които ще премахнем. Затова ще мина в полигон, режим на полигон и ще селектирам. Сега тук ще променя селекцията си, начина на селекция. В случая селекцията ми е кросинг, т.е. когато създам един правоъгълник, всички обекти, които са докоснати съвсем малко, ще бъдат захванати. Аз ще предпочита да избера втория метод, при който задължително трябва да заградя целият обект, за да съм сигурен. Това го правя с идеята да намерим откъде до къде е моята дръжка.
случая си мисля, че тази моя дръжка е ето в тази зона. Обърнете внимание, че само ето тези правоъгълници. Когато загражнам обаче, трябва да знаете, че освен челно, селектирам и отзад. Сега ще използвам натискането на бутона Control и ще избира ето тези правоъгълни, т.е. всички сегменти или така наречените полигонти. Ще ги селектирам с червен цвят и ще натисна клавиша Delete. Сега ще отида в Vertex и ще видя дали можех да правя. Да, мога да правя chamfer в точките. Ще направя едно закръгление на дръжката още от тук. Закръглението ще го направя по следния начин. Първо ще избира точката. Нека да отворя на цял екран. Първо да видим какво прави. Ще натисна ето този бутон до chamfer, където задавам сетинг, за да го виждам. И обърнете внимание как кара едно правоъгълниче, в случая квадратче с 1 мм. Аз ще го засиля малко. Визуално, значи говорим за около 2 мм, което е добре. Сега дали беше добре да използвам chamfer? Да. За обекта. Хубавото е, че след като съм избрал settings, бих могъл да посоча и ето тази точка. Само че нека с Ctrl да ги посочвам. Завъртя и да отида в ето този долния край. Това ще ми позволи на по-късен етап да получа закръглена дръжка. Така, това е с точките. При точките мога да заварявам. Малко по-късно ще ви покажа какво означава да заваряваме. Съответно имаме премахвания, срязване и така нататък, но това се отнася за самите точки. При Edge-овете имаме подобни команди като chamfer и така нататък, но ако се върна назад и това е chamfer при точка, нека да с Ctrl-Z да се върна и избира ето този chamfer, тогава бих могъл да избира ето този Edge и ето този Edge и съответно да стартирам chamfer, само да видим как работи. Само че той работи в другата посока и съответно броя на сегментите, които създава. И съответно обърнете внимание, че самият chamfer отива в нежеланата от нас посока. Така че аз ще се откажа. Ще избира Undo. Там ще извинявам се, редно трябва да избира. Не, няма да стане. Ще трябва отново да го приложа. И нека да видя, че тук трябва да имам още една команда. Vertex. Избирам тези точки, които са въглите, стартирам chamfer. По принцип, когато натиснете chamfer и имате някакви стойности зададени, те се прилагат автоматично, в случая E2 254, аз мога да избира 2 мм. Така, да го приложим. Така, имам вече тези точки. Следващата стъпка, която ще предприема, е да отида отново на Border. Когато работя с Border, селектирам ето това цялото и ще му направя копия, но за да направя копието, е като да бъде в ето този изглед, за да съм сигурен на къде отивам. Какво ще направя? Ще изкопирам този ръб, който виждате каква форма има, погледнато отстрани. Ще го изтегля в някаква посока. Сега, може би по-коректно е да направя едно скалиране. Само че имайте предвид, че това скалиране, което ще направя, не е много добре. Може би трябва да отида в изглед. Този изглед. Да се опитам да малко ето така да отворя, като съответно се опитвам да не преплитам повърхностите. Отвори го. Вижте какво се получи. При скалирането
Не, ще се върна назад. Ще се върна на H. И ще си избера тези обекти. Съответно, може би е по-добре да избера даже да, по-добре да избера Vertex. Сега, проблемът е, че не забравяйте, че много често от селектирани точки от предходно селектиране също участват. Така че малко изтеглих тези. И също ще направя за ето тези. Като идеята е така да ги преместя. Че да не нарушавам. Добре, нека да се върна тук. Ще хвана този правоъгълник и ще местя успоредно на линията такава каквато беше. Същото ще направя и ето тук за тези две точки. Така. Мисля, че това за сега е достатъчно. Нека да се обърнем в излет топ. Горе-долу изглежда добре. Ще отида на бордер. Хванат е бордера ни. Ще отидем ето тук отстрани. И ще направим копирането. Сега. Поглеждаме в ето този изглед. Имайте предвид, че в случая вече няма да бъдат нещата почти същите, каквито са на картинката. Поддържим да бъдем прецизни, ще трябва да си поиграем да разместим тези точки или този бордер да променим. В случая на мен това не ми е необходимо, така че се връщаме ето тук. Сега както е в тази ситуация моя бордер, аз ще се опитам да завъртя моя обект. И ще хвана точките и ще се опитам да ги скалирам една спрямо друга. Като ще направя следното нещо, ще избера Vertex и ще избера всички ето тези точки, като внимавам да не отида назад. Държайки Ctrl, в този изглед ще направя проверка да съм хванал само тези точки, а не някоя друга от нещо обекта ми. Ще приложа Scale. Тук има един такъв трик при Scale. Понеже когато хванете тези точки, пивот поинта им е точно в средата. И аз сега ще избера, само че не искам в трите посоки, не, не се получава добре. Добре, ще трябва да направя един трик преди, значи избирам си бордер. Този бордер ще го завъртя така, че да ми бъде в по-голямата си част хоризонтален. Ще го преместя, после ще го върна на същото място. Казвам хоризонтален тази точка и другата, която е от другата страна, да са на почти едно и също ниво. След това избирам Vertex. Точките ми са селектирани. Избирам си Scale и избирам скалиране само по една ос. Обърнете внимание, дърпайки само по едната ос, по случая по вертикалната, успях да изравня тези точки, така че следващата ми стъпка с бордер е завъртя, върнем в позицията, която е моята дръжка. Така, нещо такова. Сега ще започна да направим скел само по тази малко ще пребера. И следващия ми ход е да избера Move и да направя клониране. Съответно клонирането ще го направим на няколко сегмента. Ще използвам отново Rotate за някаква плавност. Сега може би е добрия вариант да се върна вече на предходния сегмент, който имах, да
завъртя. И пак повтарям, помнете, че идеално повторение на формата е невъзможно. Така. Избирам си border отново. Избирам си местене. Натискам Shift, за да направя клонирането. Стигам до тук някъде. Мисля, че позицията е добра. Не трябва да направя малко скалиране в ето тази посока. Сега е добре да погледнем обаче ето тук нещата ми, как се случват. Виждате, че дръжката ми е станала, дръжката е станала по-голяма. Следователно трябва да се върна върху сегментите и да направя скалиране само в тази посока. Че е окей. Така. Явно ще трябва да гледаме в двете посоки. Сега да погледнем тук нещата как са. Тръжката тръгва добре. Връщаме се ето тук. Ще избираме си Move. Натискаме Shift. Сега тук ще имаме малко повече скалиране. Може би малко въртане ще е хубаво да направим така. После ще наместя точно в средата визуално. Ще направя скалиране в тази посока, за да се разширя. Тази тук съм добре. Виждате, че го оставих, за да го гледам. И така. Ще трябва да си оправя обаче ето този H. Повече луп, основно с Scale, малко да го увеличим. Съответно, този ще трябва малко да го преместим. Ето така, да включим някаква. Така, този го селектираме отново луп. Местим малко нагоре. Така. Не трябва да се притеснявате, че меше ви е толкова груб. На по-късен етап ще установим, че това не е проблем. Хващам отново border. Клонирам. Ето тук завъртам. Ето така. После едно местене малко. Трябва да направя, може да се върна ето тук малко да го изкарам нагоре. Посочвам този ръб. Тук. Премествам го малко нагоре. Пощам се на бордел. Премествам го ето тук. И сега ще направим скел, за да го правя с необходимия размер под върха. Съответно трябва да висувам тук на това. Не се включи. Да, ето това е добре. Смествам, като внимавам да не застъпя в повърхностите. Следващото е едно малко клониране надолу с съвсем леко съвъртане. Отново клониране. Наместваме назад. Скалиране само в тази посока. Като ето тук гледам дали се. Нещата са ми окей. По принцип дръжката явно е в тази посока е равномерна. Сега е момента да ви покажа как мога да вкарам един ръб. Представете следната ситуация. Установявам, че ето тук и тук нещата ми не са много плавни и бих желал да вкарам един хоризонтален, да го начнем в случая, ръб. Използвам ринг и използвам така нареченото connect. Когато изберете connect,
Той създава връзка между тези ръбове, които могат да бъдат един или два. Виждате червените линии. В случая, хайде нека да бъдат две. Казвам ОК. Съответно, отивам на следващия. Отново избирам Ring. И отново Connect, като тук ще използвам... Извинявам се. Само че ще стартирам това нещо. И ще намаля броя на връзките. Не, трябва да... Задължително използвате винаги този диалог в прозорец, защото така. И вече мога да използвам, извинявам се, хващам този ръб, избирам си Move, и да, съвсем леко отместване на ръбчето и съответно на следващия елемент. Визуално се опитвам да ги създам елементите да са добре. Същото нещо ще направя и ето тук. Ще бъра Connect, един брой е достатъчен. И леко ще го преместя в тази посока. Избягвайте това осложняване. Така. Да го гледам тук. Ами почти до ето тази зона нямам проблем с този изглед, така че тук мога да отворя на цял прозорец, да си хвана border и да започна да копирам с допълнителна подложка. Така, премествам, малко скалирам само в тази посока, отново местене, планиране. Сега тук обекта почва да се изправи и ще започна да планирам почти без да. По принцип е възможно да изтеглите и по-дълъг сегмент, но ви съветвам да не го правите. Прекаленото спестяване от сегмент е проблем и съответно прекаленото добавяне на елементи също е проблем. Така, след това ще трябва да позатворя. И само позатворен ще стане последен начин. Копирам го ето тук и използвам Scale. Сега, може да клонирате и чрез Scale, но по-добре да го правите само с Move, а съответно, когато е необходимо, тогава да правите само искам да имате точно в средата. И така, за да погледнем какво се е получило. Имаме обекта, който създаваме. Сега ще използваме няколко неща, които ще ви покажа. Примерно хващам border, ето този border, и мога да му кажа cap, или другото нещо, което мога да направя, е да направя клониране чрез scale. Ето избрал съм scale. Само да се отворя на цял екран, малко отдалечен. Ще използвам ето това клониране. Само че понеже не съм в хоризонтална или вертикална посока, т.е. някои от основните равнини, самия процес на клониране не работи много добре. Ще се опитам от някои от другите изгледи. Примерно ето в този изглед, като ще се опитам, държайки Shift, само да видя, не искам да е 3D. Да, ето в този случай се получава добре. Правя едно влизане навътре. Съответно бих могъл да избера и местене, като преместенето е хубаво да съм ето в тази зона. Вижте тук как се получи леко издуване. Е хубаво да... това е някаква сянка. Това е от картинката, извинявам се. Натискам Shift и клонирам обекта. Само че понеже... Извинявам се, ще се върна. Ще използвам този ръб. И ще гледам
част. Сега, нека с бордер, ето тук, да посоча този бордер отдолу. Ще му кажа да направи кап, затвори го. Съответно, в последствие, ако има нужда от допълнителни точки, линии и така нататък. Така че в случая броя точки, които имаме, са ни напълно достатъчни, да направя същия елемент и в същото нещо с бордер да му сложа кап. Това е затваряне на обекта. Да направим и едно скалиране в предната част, такова каквото направихме отзад. Ще използвам да клонирам. Ето в този изглед ще се вижда. Фактически ще натисна Shift и ще правя. Само ще се извинявам. Случая. Да видя кой двата. Да. Да, ето този е методът, вътрешният триъгълник. Направих клониране чрез скалиране и ще направя още едно клониране чрез местене. И този бордер ще му направя кап. Фактически, моят обект беше изцяло затворен. Сега ще изляза от ето тук. Тези два обекта, които използвах, за ще ги скрия. Hit Selection. Така, следващата стъпка е при меш моделирането, след като сте създали вашия меш обект, е да му приложите модификатори. Единият метод е да използвате модификатора Turbo Smooth или някакъв друг Smooth, но аз ще ви препоръчам да използвате Turbo Smooth. Трябва да отидете в модифициране. Ето тук от листа с модификатори да отидете на Turbo Smooth. Фактически Turbo Smooth има и Smooth, но аз ви препоръчвам да ползвате Turbo Smooth, тъй като в момента, в който приложи, нещата стават малко по-интересни. Сега какво е важно, когато приложите Turbo Smooth? Тук има итерации. Максимум на итерации прилагайте две. По-добрият вариант е да приложите два пъти, един върху друг, Turbo Smooth. Се получава много по-финно. Се получават нещата. Обектът ми изглежда доста добре. Плавен е, но има един дефект, който откриваме. Това е, ето в тази зона се е получило едно закръгление. За да намалим или да премахнем закръглението по дадени ръбове, какво се прави? Избира се H. Примерно ето този ръб. И се натиска Loop. Ето тук по-долу, по-надолу, само да видя къде беше тази опция, защото много често се размесват. Мисля, че беше тази. Тя е единица. Не, това е дисплей. Трябва да приложа още едно място Smoothless, но не знам дали беше тук. Или ето е тук. Не, това е в Create. Така. Дай да, нека да сложи тук единица, ще видим какъв е резултата. И се връщам в Turbo Smooth. Искам да обърнете внимание, че тук закръглението е минимално, а във вътрешната част е много по-голямо. Да опитаме и този ръб. Да му приложим тази опция. Да се получи някаква хоризонтална равнина. Сега има един друг момент. Само искам нещо да бъде видя. Надолу. Окей. Значи ние тази неправилно приложим. Стоимост е Smoothless, мисля, че беше. Не мога да открия цвета.
странно. По принцип, смогат ли страшен да бъде 0, и аз да го обърна в единица. Не се получи, добре. Така. Да опитам с тези всичките ръбове. Така, и тук е смутла сигурност. Така, това е меш обекта. По принцип има още множество стъпки, които трябва да бъдат проследени. Ето тук се получава един малък дефект, ако обръщате внимание. Той е, може би, на първо време много визуален, но все пак се усеща. Може би е добре. Ето този ръб, който имам. Само, че не този, който хванаха, ето този. Да бъде преместен леко напред. Съвсем леко. Съвсем леки. Тогава може би вече в този смут няма да е толкова заближен дефект. Така. Ами това беше за меш моделирането. Следващата седмица ще се занимаем с